Здравейте, казвам се Кристиян Крумов, собственик и управител на КМК Luxury Build. Днес ще ви представя два маломерни тристайни апартамента, намиращи се на един етаж, един срещу друг. Единият е винтидж, другия е модерен. Те са изпълнени от нас, архитект Кристияна Николова и интериорно студио The Point Interior. А по-късно ще ви разкажа за една нова услуга, която нарекохме Готов до пантов. Тя ще ви бъде изключително полезна, ако ви предстои ремонт на жилище. А сега да преминем към винтидж апартамента. Елате с мен. В входното антре имаме едно голямо огледало. Тук има едни жици, които във вашия апартамент няма да ги има, ама не пристигнаха домофоните на време. Съответно до огледалото е банята, която ще видим сега. Започваме с банята, защото всеки на днешно време го интересува. Това е най-скъпото нещо в един апартамент. Колко струва, как ще бъде изпълнен, какви плочки, какъв дизайн ще бъде заложен. Тук сме изпълнили абсолютно всичко. Изкъртихме подовете, измазали сме стените наново, защото бяха брутално криви, както и да е, няма да влизаме в подробности. Свалили сме нивото максимално надолу, за да няма прак. Изградили сме нова шахтова стена, направили сме разни ниши с няколко рафчета, скрили сме водомера да не се вижда. Направили сме плот, на който заложихме гранитогрес, мивка тип купа, стоящ смесител. Заложили сме на качествена структура лауфен, както активатор, така и тоалетна, за да се чувствате по-комфортно на трона. А сега да премина към всекидневната. За да разширим малко всекидневната и да отворим пространство, разрушихме тук едни съществуващи стени, които според мен нямаше смисъл, защото този коридор беше тотално неизползваем с тези си размери. Тук бутнахме още една стена, която беше към втората спалня, която превърнахме в кабинет, който ще видим след малко, за да може да разширим място за този женски бленуван остров, който за мен е неизползваем, но те си знаят. Тук продължаваме натам, исках да ви покажа една тераска, ама оператора каза, че много свети слънцето и ще я пропуснем. Насякъде сме заложили на декоративни профили по стените, по таваните, тук трябваше да го изрежем заради климатика. Заложили сме на гръб от малки зелени плочки, които са същи като в банята, ще ги видите. Плота е от гранит, колонен шкаф с вградена печка и микровълнова. И общо взето това е, което има да се покаже във всекидневната, и сега ще преминем към кабинета. Тук сме заложили на голямо бюро, доста място за съхранение. Естествено, в малък апартамент, ако ви дойдат гости, трябва да ги настаните да спят някъде, и за това е помислено. Имаме едно скрито легло, което се отваря доста лесно. Другото, което има, са, както казах, доста дълбоки и големи шкафове за съхранение. Какво друго ви трябва в един офис? Последното, което остана да ви покажа, е спалнята. И спалнята на маломерния тристаен, все пак сме в маломерен, но пък си имаме всичко, доста гардероби, шкафове над леглото. Преправихме цялата инсталация за ваше удобство, цялото осветление се контролира от нощните шкафчета. Имаме декоративни профили по стените, телевизор. Има достатъчно място да премине дори голям човек като мен. И общо взето това е в този апартамент, и мисля, че е време да ви покажем и спалнята в модерния апартамент. Ето ни вече и в модерния апартамент. Както казах, те са огледални, помещението е горе-долу същото. Пак мястото е оползотворено максимално добре, шкафове зад вас, шкафове срещу вас. Може да контролирате осветлението от двете нощни шкафчета, има разни ниши за ваше удобство, може да си подредите всичко. Пак телевизорче, което според мен не е нужно в спалнята. Имаме достатъчно място да премине голям човек, и нека да преминем към всекидневната. Вече сме на всекидневната. Тук разрушаването на стените е абсолютно същото. Разрушихме тази стена,
Другия апартамент забравих да спомена, че и в двата има мокро помещение. Тук сме го освоили с перална сушилня и бойлер. Навсякъде в апартамента стените са заложени с декоративна пясъчна мазилка, тапетни врати, същото островче, което според мен е неизползваемо. Да кажем, че е красиво. Имаме мека мебел, декори по стените, доста лед осветление, което нашата дизайнерка много го харесва. Отново е заложено на техническия камък за плот, което е доста практично и здраво. Имаме вградена мивка, колонни шкафове с фурна и микровълнова. И общо взето това е всекидневната, същата като във винтидж апартамента, но с изцяло друг дизайн. А сега нека преминем към кабинета. Тук отново е заложен на практичния дизайн, голямо бюро, легло, същия вграден дизайн, доста място за съхранение, лунички, лед осветление, общо взето същия кабинет като във винтидж апартамента, само че с цяло друг дизайн, да го кажем модерен. А сега остана да ви покажем и банята. Ето ни и банята на модерния апартамент. Тук операциите са абсолютно същите. Той е огледален, пак сме разрушили пода, измазали сме стените, изградена е нова шахтова стена, имаме рафчета, ниша за водомера, заложено е отново на плот от гранитогрес с мивка тип купа и подходящия смесител, качествена структура на лауфен, активатор с тоалетна и общо взето това е, което може да се каже и за модерния апартамент. Сега дойде момента да ви разкажа за новата услуга, която ще започнем да предлагаме. За последните 10-15 години забелязах, че на обектите винаги излизат непредвидени обстоятелства и никой не поема отговорност за това. Електричар е забравил да пусне един кабел, след което мебелиста не може да си довърши работа. Паркетаджията не е разбрал, че трябва да дойде днес. Обектът се забавя и ти не можеш да си влезеш в апартамента. И никой от тях не поема отговорност. Тук идваме ние от КМК Luxury Build. Може да ви предложим комплексна услуга, която ще обедини всички тези услуги в едно. Ние ще направим целия дизайн, СМР, врати, паркети, мебели, декорация и ще получиш твоя нов дом готов до пантов. Може да се свърже с нас на посочения телефон или през нашите социални мрежи.